Добър ден, уважаеми колеги! Днес Асоциация на месопреработвателите е на гости на Университет по хранителни технологии и по-специално на катедрата по месото и рибата, където заедно с професорите и с техните студенти ще направим представяне на студентите как се обезкостява качествено българско месо и след това от него ще бъде направен салам камчия. Искам специално да благодаря на професор Драгоев и на професор Балев за любезното съдействие, че сме тук и че имаме възможност да покажем нашите добри отношения, които назад годините са били още по-добри и в момента надграждаме. Така че благодаря, уважаеми колеги. Нека да дам думата сега на професор Стефан Драгоев да обясни какво точно днес ще бъде правено тук. Добър ден на всички! Казвам се Стефан Драгоев и съм ръководител на катедрата по технология на месото и рибата към Университет по хранителни технологии. Преди да започнем презентацията, бих желал да благодаря на Асоциация на месопреработвателите в България и лично на нейния председател господин Роджанов за възможността да представим обучението на кадри за местната индустрия на България. УХТ и в частност катедрата, която е съучредител на тогавашния институт, имат повече от 70 годишна история и традиции в тази област. Тук са излязли над 70 випуска от технолози, които и до ден днешен обслужват всички предприятия на нашата страна, а и не само, и извън страната. Имаме редица реализирани кадри в чужбина. Днеска ще се опитаме да направим една презентация по обучението в две от дисциплините. Първата касае разпада на трупно месо, обезкостяването, транжирането, сортирането и обезжилването на месото, а втората приготвянето на малотраен колбас, камчия, които са заложени в учебния план на упражненията на студентите от специалност технология и качество на храни, специализация технология на месото и рибата. Бакалаври. Нека да започнем първо с обезкостяването. Уважаеми колеги, позволете ми преди да започнем занятието да изкажа моите и на колегите ни благодарности към нашите спонсори, които позволяват да се осъществят тези занятия. Именно фирма Свинекомплекс Голямо Враново, Русенско, които предоставиха свинската половинка, която ще бъде обезкостявана днес в първата част от занятието. Тя е от специална порода, източно-балканска свиня, кръстоска по дюрок, която в момента се развива на територията на свинекомплекса и се надяваме да намери добро приложение на пазара на българско месо в бъдеще, а също така да изкажа специална благодарност и на фирма Бони Оборот Холдинг, които доставиха месото за втората част от упражнението и са наш редовен спонсор във връзка с учебните ни занятия от години насам. Сега нека да започнем с разпада. Виждате свинска половинка от драни свине, от породата, която казах. Колегите са изпратили транжурист, който ще бъде така добър в момента да направим разпада на половинката и разфасоването на трупното месо. Заповядайте. Значи започваме първоначално с отделянето на коремната стена и от препарирането на мускулите от областта на долната част на гръбначния стълб. Това, което сега се вади, е така нареченото вътрешно или бонфиле, включващо 3 мускула. Няма да ги казваме сега кои са, вие ги знаете. Това е най-крехкото и нежно месо от трупа. Средно се добива около 0,7% от 100 кг трупно месо. След това прави се срез между ломбалните и опашния прешлен, за да се отдели бута. Виждате, че разфасовката бут с кости и сланината към него, приложаща,
По същия начин в момента се заготвя разфасовката за отделяне на предния крайник, така наречената плешка. Спомните си, че тя не е заловена с костни структури и състави към трупа, а с мускули. Тук трябва да внимаваме да не засегнем лопатката и нейния хрущял. Вижте колегата как внимателно върви точно по ръба на лопатката. И на практика границата е точно ръба на лопатката. Ето, извадихме в момента и предния крайник, така наречената плешка. Така. Сега, тъй като има малко кости с малък електрически прион, отделихме част от, разрязахме ребрата, за да отделим гърдите и пафлека, и това, което остана, е така наречения котлет с врата към него. Сега ще започнем разделянето на отделните части. Така, ето разфасовката, котлет с кости, който после вече може да се порционира на котлети и на пържоли. И врат с кости, остана част и от гръдните прешлини към врата. След което започваме така нареченото обезжилване, обезцепяване и фасониране на трупното месо. То се изразява в оформяне на разфасовката, отделяне на странични висящи парчета, фасции, сухожилия, апоневрози, излишни тлъстини, за да се придаде привлекателен търговски вид на разфасовката. В момента се вади така наречения джолан. Заден джолан. Това са флексорите и екстензорите, богати на сухожилия. Месото от джолани е много подходящо за кебапчета. Това, което сега отделихме, е месо, вероятно за сортировка, за колбаси или за готвене, в зависимост от случая. Виждате, отстраняват се побитости, хематомия, ако има такива, кървави парченца от повърхността. Сега започваме с снемането на подкожната тлъстина, сланината. Тя в областта на бута не е твърда, по-скоро е полутвърда и може да се използва както за солене на сланина, така и за направата на структура на различни видове местни продукти, колбаси. Така. Сега внимателно си заделяте ония части от тазовата кухина, които не спадат към бута. И сега започваме пълно обезкостяване на бута. Работи се по вътрешната част на тазовото коридо, на слабинната кост. На практика при свинското месо не се отделят 4-те мускулни групи шол, вайсбрат, килот и ябълка, както е при говеждо телешко месо. Не, че е невъзможно, но практически обикновено бута се използва за направата на висококачествени продукти от нетлъсто месо, свинско, така нареченото червено месо. Сега виждате, работиме по бедрената кост. Като се внимава, възможно най-малко количество мускулна тъкан да остане по коста.
И сега ще се извади епикондила на коста. От едната страна, от към тазовата. Отпред остана капачката, ето е скапулата. Капачката в момента се отделя от трупа. Да. Отделяшки. В момента ще разделим бута на съответните части. Вътрешната част на бута как се нарича? Шол. Само че казахме, че това не е характерно за свинското месо. Още повече породата е добре марморирана, виждате, с отложение на тлъстини между мускулите и вътре в тях, което прави месото много нежно, сочно и крехко. Да, задната част на бута, вайсбратчето. Капака, горната част на бута и ябълката, предната. Ето. 4 части се отделиха. Знаете, че те включват по няколко мускула всеки. Не са единични мускули. Така. Ей там, ако обичате да го оставим. Тая е сланина. Дали да ни я преместим? Така. След като обезкостихме бута, задния крайник, преминаваме към предния крайник, така наречената плешка. Първо трябва да отделиме месото, което е останало от врата, от към врата. То съдържа части от кървавото месо в закола, където е бил на животното. Обръщаме от латералната страна и отново първата задача е да отстраниме сланината. Между впрочем, сланината може да се отстрани и на труп, веднага след охлаждане в кладниците, и трупното месо без сланина се нарича белено месо. Понякога се продава, освен драно, и белено месо, в зависимост от клиента. Така. Сега внимателно трябва да се освободи раменната кост. И месото от предния джолан. Виждате, ножа върви по контура на костите, следвайки го. Сега разрязваме лакетната става и отделяме под лакетните кости. Следващата операция включва отделяне на раменната кост. Внимателно се отваря ставната повърхност на ставата с лопатката. Сега отделяме под лопатковия мускул, супраспиналиса. Вървим по ръбовете на лопатката. Която в горната част има един хрущял. Тъй като и сега се отлепя ето това движение на надлопатковите мускули и се появи хрущяла с лопатката като отделна кост. Продължаваме с освобождаването на месото от плешка от раменната кост. Върви към епикондила в раменната става и това е вече разфасовката плешка. Обикновено се сортира като първокачествено месо за колбаси или за готвене, за направата на местни продукти като цяло. Може да се продава и нарязана на късове като месо за готвене, разфасовка. За направата на шишчета и на други продукти. От мляно месо или от нераздробено такова. Сега пристъпваме към фасонирането на гръдноребрената част. Отделихме част от сланината в областта на корема.
Вижте, тук има остатъци от гръдната кост, се забелязват. Давайте. Извадете го. Ето, отстранихме гръдната кост с прилежащите и тъкани. Вадим. И сега ще отделиме коремната част, така наречения пафлек, от гърдите с кости. Много често от гърдите с кости, всъщност това е разфасовката, като се махнат кости по специален начин за производство на бекон. Но в България, обикновено, поради кулинарни традиции, при нас се продават сурови или варено пушени. Сега виждате, тъй като двете страни на гръдната кост има хрущялни образования, внимателно се отделя месото. 4 мускула са от областта на коремната стена. Това е тлъсто месо за преработка. От гърдите и от тук се вади тлъсто месо с видимо съдържание 50 и повече процента тлъстини. Може ли първо да извадиме ребрата или ще ги оставаме с... Само ребра да покажем. Значи от тази едра разфасовка с кости може допълнително, ето, по този начин се отпрепарира ребрата с междуребрените мускули. Тази разфасовка се продава като ребра. А другата част, така наречените гърди без кости, може да отидат за кулинарни цели, за варено пушени продукти, за бекон или да се сортират като тлъсто месо за сурово сушени колбаси и за структури. Така, остана котлета с двете му части. Първо трябва да отстраним прилежащите тъкани от вътрешната страна на трупа, за да фасонираме разфасовката. Ето сега е оформена с хубав външен вид. Виждате, ръбовете са добре обособени. Следващия етап да отстраниме гръбната сланина. Тя е 2 слоя. Както виждате, има повърхностен твърда сланина и отвътре има малко по-мек слой, така речената полутвърда, разделени с мека прослойка. Когато виждате ли как почна по ципата да се отделя? Тази сланина, когато се отдели, може да се насоли. Зимата сега е традиция да се произвежда солена сланина в качета. Може да се ползва за структури на различни видове колбасни продукти. Добрата новина при тази порода, за разлика от другите културни породи за месо, че сланината е сравнително по-голям процент и се доближава до българските породи от едно време между 12 и 18% от масата на трупа. За разлика от нашите породи, културните породи, особено немски, датски, ландрас и тяхни кръстоски и хибриди, се отличават с много малък процент сланина, 6 до 8% от масата на трупа. Сега вече вадиме така нареченото външно филе, наричаме го контрафиле или рибица още в различните краища. Най-често то се използва за варено пушене или за деликатеси. Ако се порционира напречно на филийки, ще се отдели филе каре, а от бон филето, ако се нареже напречно, ще се отделят медальони. Добива на този вид разфасовка граничи около 6% от масата на трупното месо. В момента се отделят внимателно да се стигне фасцията. Виждате ли остатъци от сланинка и други странични тъкани? Като целта е ето тази фасция с сребристо синкав цвят да се покаже. Това е границата на филето. Добре оформеното, фасонирано филе.
Ако продавате разфасовка без коста, това е разфасовката. Обикновено от този вид разфасовка се прави филе елена, правят се други деликатеси сурово сушени от нераздробено месо. Може да се използва, казахме, за варено пушене, да се произведе варено пушено филе тип деликатес или тъй наречените варено пушени деликатеси от нераздробено фасонирано месо и така нататък. Сега вече пристъпваме към последната част, врата с кости. Естествено, отново отделяме сланината. Тя спада вече към полутвърдата. Това тук, което се отдели, отива към сортировка тлъсто месо. Виждате ли? Тлъсто или полутлъсто, в зависимост от съдържанието на тлъстини. При този вид порода виждате, че тлъстините са добре изразени между мускулите, както казах, и това ще направи отделянето на полутлъсто месо от целия труп по-лесно. Количеството на полутлъстото месо е най-много. Кореспондира с около 30% от масата на трупното месо. Докато червените сортове меса, не тлъстите, от бут, плешка, врат и филе, са общо около 24%. Гърдите, когато са с ребрата, са около 6% добив. Ето сега виждате разфасовка врат без кости. Също много характерен за сурово сушени наши продукти. Това са кайзерован врат Тракия, роле трапезица и всички тези много хубави деликатеси, които обичате да ползвате сурово сушени. Варено пушен може да се продава и суров в най-различни варианти, включително и ако се порционира на части, вратни пържоли без кости, които може да се продават суров вид, да се мариноват, много популярни в момента маринованите разфасовки и по най-различен друг начин. Предният джулан беше пълно обезкостен, а задният остана като... Значи имаме варианти. Джуланите предни задни са общо 7,5% от трупа с кости. Ако махнете костите, ще останат около 3,8% от трупа. Част от трупното месо се губи от изпарение на влага и от нехранителни части или обрезки. И те се наричат фири, загуби, граничат с около 1% от масата на трупното месо. Уважаеми колеги, на днешното занятие ще произведем колбас камчия. Колбас камчия е типичен колбас само от свинско месо, спада към групата на варените малотрайни колбаси, но с съвременните технологии за използване на газови влагонепроницаеми обвивки и опаковане, трайността на практика може да се удължи до 30 и повече денонощия, т.е. не може да го класифицираме като малотраен колбаса, а ще го класифицираме към групата на варените колбаси. Произвежда се от свинско месо, така нареченото нетлъсто месо, за прат 50% и 50% полутлъсто месо, сортирано от целия труп. Месата предварително са заготвени, както видяхте, сортирани. Те са поставени в хладилник, съответно на -1 плюс 5 градуса за нетлъстото месо и при отрицателна температура -5, -10 градуса за тлъстото месо с цел по-добро рязане. Първата операция е смилане на месата на месомелачка, така наречената Волф машина, която има за цел да разруши тъканната структура и месата сега ще ги смелим на решетка с отвори 12 мм. Част от тях, нетлъстото, ще поставим в следващата машина кутера, ще произведеме прат, това е спойката на колбаса, и към него ще добавим структурата и продължаваме да режем, докато се получи структура с размер около 8-10 мм частици от полутлъстото месо в колбаса. Колбаса естествено има сол, усоляващи материали, нитритна сол и подправки, характерни за този продукт, черен пипер и чесън. Няма други добавки. При използване на замразени меса допуска се да се използват до 200 грама на 100 кг полифосфати с цел подобряване на водозадържащата способност. По принцип, рандеманите на този колбас са положителни
може да варират от 112 до към 130%, в зависимост от месата. За целта ние ще поставим по време на котирането люспес лед от ледогенератора в количество, което предварително е разтеглено. Но все пак това се съобразява от свойствата на конкретната партида месо и технолога преценява колко лед да сложи, защото леда има за цел не толкова рандеман, колкото намаляване на температурата от триенето и вработване на водата здраво в съставата на една колоидно-дисперсна емулсия, наречена прат. На практика, по време на тази обработка, цялата тъканна структура на месото се губи и се преминава в една колоидно-дисперсна система, където мускулният белтък стои на фазовата граница между водата и мазнината. Започваме с смилане на нетлъстото месо на Волф машината. Слушай това пъщи. След като смляхме нетлъстото, го поставяме в чашата на кутера и продължаваме с смилане на месото за структурата, полутлъстото месо. Дайте другата вичка, моля. Обърнете внимание на структурата, излиза като макарони от Волфа. Това е важно да се знае. Тоест месото трябва да е с подходяща ниска температура. Така, поставяме предварително смляното нетлъсто месо в чашата на кутер машината и започваме финното нарязване на тази машина. Тя, освен въртяща се чаша, съдържа и 6 броя въртящи се ножове. Първо на бавен оборот, за грубо разбълбяване. Именно охладеното месо позволява да се извършва това рязане без риск да покачваме температурата. Започваме бавно добавяне на усоляващите материали. Нитритната сол, натриевия триполифосфат, и захарта. Така. Сега вече може да пуснем бързи обороти и да приготвим добавянето на леда на няколко порции. Добавянето на леда става бавно, за да може месото да вработи. Пусни на по-бързи обороти. В момента ще наблюдавате как цвета на месото от червен се променя към розов. Това е защото променяме тъканната структура и започва вработката на водата и мазнината в състава на емулсията. Виждате, в момента сме около 6 градус.
Обърни малко си гръб. От триенето и отрязането температурата започва да се повишава. Ако сложите цялото количество лед и вода, ще подавите месото и няма да може да се образува здрава емулсия. След топлинна обработка тази вода. Намали го сега малко. И след още малко можеш да сложиш втората порция лед. Проблем ли има с тока? Виждате, не сме достигнали 9 градус, слагаме втората порция лед. Отново бавно, за да може месото да поеме леда. Слагай, слагай, слагай. Вижте как температурата започва да намалява. Това ще ни позволи да режеме още. Тоест да емулгираме мускулния белтък на фазовата граница на емулсията. Обърни ми така малко да видя лепливостта. Лепливо ли е? Обърни, обърни, обърни. Лепливостта е много висока. Виждате ли? Не иска да падне. Това показва, че месото още може да поеме вода. Имаме температура, имаме условия за още. Но не... цветът почна да се променя, още да избледнява и се появи блясък, което е свидетелство, че емулсията е почти готова. Но тази лепливост е свидетелството за стабилността. Я обърни сега. Колко лет каза? 10%. Добре. Понеже не е много пълен кутера, трябва да се помага от кутермайстора с така наречената огрипка. Това, което е по периферията, да отиде в центъра и от центъра в периферията. Почва ли да усещаш напрежение в ръката? Ако бръкнете сега вътре, ще разберете как прата се сгъстява. Това се отразява като напрежение върху ръката. Лепливостта му се повишава, така трябва да бъде. Пристъпваме към добавянето на последната порция лед. Ще котираме до 8 градус, за да имаме малко температура за рязане на структурата. Чакай, чакай още. Има ли? Нека да си въработи леда и вода. Я захвани и обърни. Виждате ли как се отлепа? Ето това е добрата консистенция. Така трябва да бъде. Бавно да тече като силно вискозна течност от ръката. Сега можеш вече да почнеш да добавяш подправките и структурата. Добавяме чесъна първо, тъй като той е пресен, трябва да се нарежи добре. И смелия черен пипер. Защо ги добавяме последни?
за да не излетят ароматните им вещества. Така. Можеш да слагаш вече структурата. Започваме добавяне на полутлъстото месо за структура. Намали оборотите. Даже още намали. Сега оборотите са намалени. Целта е не толкова да режем, колкото да вработим структурата в прата и да доведеме с 1-2 мм до по-малки къщичета на структурата. Така, обърни и замъжи върху ръката, за да покажем структурата. Ето, виждате ли структурата в салама? Покажи лепливостта как изтича. Служи ръката надолу. Бавно изтича като леплива вискозна маса. Това е пълнежната маса на колбаса камче. Така. Вече се усещат и подправките в въздуха, особено чесъна. Сега пълнежната маса се изважда и се прехвърля в пълначната машина, където ще осъществиме пълнението. Колеги, следващата стъпка след напълването на колбасите е термичната обработка. Знаем, протича на няколко етапа. Първата стъпка е обжарване при 45 градуса Целзий до 45 градуса Целзий в центъра на колбасите, след което, ако имаме опушване, пускаме опушване, ако не, преминаваме на варене. Варенето се извършва до 72 градуса в Целзий в центъра на продукта с задръжка между 5 и 10 минути. Идеята е всички микроорганизми, които са не спорообразуващи, естествено, да бъдат унищожени. По този начин се получава един пастеризиран продукт. Цялата термична обработка е извършвана в така наречените пароварилна камера, в която вече поставихме колбасите. Тази пароварилна камера имаме възможност едновременно и да опушваме, и да варим. Опушването се извършва посредством димогенератор, в който използваме дървесни стърготини, най-често от широколиста дървесина. Защо е важна термичната обработка? По този начин ние си гарантираме безопасността на продукта. Може би това е една от най-важните стъпки при производството на варени малотрайни колбаси. Защото поради високото водно съдържание, което те имат, са много податливи
на действието на микроорганизмите. В повечето предприятия, в които има изградени HACCP системи, това е може би една от най-важните критично контролни точки, която постоянно се следи. Има записващи уреди, в които всеки един технолог следи как се променя температурата, докъде е достигнала, колко време е задържката. Така че, защото най-важното нещо за нашата работа е да произведем безопасен продукт. Качеството е също много голямо значение, но най-важното е продуктът да е безопасен. Защото ние в крайна сметка храним хора. Така, след като термичната обработка вече е извършена, колбасите ги охладихме първо водно на душово устройство, след което в хладилна камера на въздух до 0,4 градуса Целзий започваме дегустацията. Това е един много характерен продукт за България, може би един от най-широко разпространените продукти, колбас камче след кремерша. Характерното за него, че това е структурен колбас. Както видяхте, полутлъсто месо, което служихме на края на котирането, структурата полутлъсто месо го използваме за структура реално. И виждате при един готов продукт вече, как частиците тлъстинна и мускулна тъкан са с определени размери и много ясно се личи мраморираността на колбаса. Това е много важно за този колбас камчия. Традицията повелява, както се казва, да бъде с тази структура. Размерът на частиците по технология трябва да бъде между 8 и 10 мм. Тук почти сме го достигнали тази структура. Органолептично, един от най-често честите недостатъци, които се получават, това са така наречените, виждате, въздушни ями, които се получават. Те са в резултат на пълненето. Тъй като нашата пълначка е бутална, не е вакуум пълначна машина, така че много трудно може да избегнем от тези недостатъци. В реални промишлени условия са вакуум пълначните машини, които изкарват въздуха от пълнежата маса и тези недостатъци не се забелязват. За правилното протичане на термичната обработка е много важно колбаса да може да се беле нормално, без пълнежата маса да остава по него. Това означава, че всички процеси на обжарване, на варене сме ги провели правилно. Виждате как при обелването на колбаса няма пълнежна маса по него. Тоест процесите на обжарване са протекли както трябва. Другото важно условие, виждате цвета на колбаса, че е равномерен. Нитритите, които добавихме след термична обработка, се свързват с миоглобина, образува се нитрозомиоглобин. Следствие на термичната обработка преминава в нитрозохемохромоген, който има този розово, бледо-розов цвят. Това е характерният цвят на продукта, когато мине термична обработка. И не на последно място, вече вкусът и аромата на продукта. Трябва да бъде ясно изразен на месо с лек оттенък на подправките, като подправките не бива да преобладават. Те трябва да усилват вкуса, характерния вкус и аромат на месото. Айде сега опитайте, за да го дегустираме. Дамите първи. Това си е един, пак повтарям, един класически български продукт, който е един от най-продаваните на пазара продукти. Това си е вашия продукт. Вие го произведахте. Благодарим. От името на всички студенти отново ви благодарим за топлите думи и за това сътрудничество, което през годините нееднократно демонстрираме. Ние вече сме не просто партньори, ние сме и приятели. Така. Да аплодираме господин Морганов. Уважаеми колеги, за обучението на студентите е изключително важна практическата компонента. Това позволява на младите технолози, след като попаднат в предприятията, много лесно да се адаптират и да навлязат в тяхната реална практика. Тук искаме да благодарим на всички от тези фирми, които са спонсорирали през годините базата ни и позволиха
да се осъществят тези занятия, а също така и на Асоциацията на месопреработвателите, които 30 години вече са наш партньор, неразривно от създаването си до сега са ни подкрепили и ние се надяваме, че ще готвиме успешни кадри, както се е случвало и до сега, за бизнеса. Тук при нас е и заместник ректора по партньорска дейност и бизнес партньорство на университета, професор Балев, който също ще каже няколко думи. Здравейте от мен, колеги! Професор Балев съм. Имам честта да бъда заместник ректор на Университета по хранителни технологии по бизнес партньорство и социална дейност. За мен добро стечение на обстоятелствата, че съм и член на катедра технология на месото и рибата. Това нещо издание показва една много добра симбиоза между науката и практиката. Това се осъществява благодарение на фирмите от местната индустрия и по-специално на нашата асоциация на месопреработвателите в лицето на господин Оджанов. От мое име и от името на студентите, които днес наблюдаваха това отворено занятие, искам да му благодаря и да му гарантирам, че взаимоотношенията, които сме създали през годините, ще ги надграждаме през следващите години и асоциацията в наше лице винаги има един много добър партньор, съюзник, който, с която съвместна работа бихме преодолели много трудности. Така че в наше лице, господин Орджанов, вие имате един много добър партньор. Благодаря ви, професор Балев. Уважаеми колеги, уважаеми професори, ние като Асоциация на месопреработвателите в България, аз като председател на управителния съвет, отлично разбираме и знаем колко е важна връзката между бизнеса и науката. И за това искам да ви уверя, че вратите на нашите предприятия са винаги отворени за вашите студенти и винаги сте добре дошли както на работни практики, така и на работни посещения. Практикуваме го с много голяма част от компаниите, които работим с тясно сътрудничество с вас и разчитаме както на вашата подкрепа, така и вие може да разчитате на нашата подкрепа сега, бъдеще и настояще. Благодаря ви.